Виждали ли сте някога снимки на котки, които спокойно спят в джамиите на Истанбул или Кайро? Лежат си върху скъпи килими и никой не ги гони. Защо в ислямския свят тези животни се ползват с такова уважение и любов? Това не е просто случайност или модна прищявка. Зад това стои една удивителна история, започнала преди почти 1500 години. Днес ще ви разкажем за Муеза, любимата котка на пророка Мохамед, и ще разберем защо котката в исляма не е просто домашен любимец, а символ на чистота и милосърдие. За да разберем цялата дълбочина на тази привързаност, трябва да се пренесем в Арабия от 7 век. По онова време отношението към животните е било предимно утилитарно. Те са били източник на храна, средство за придвижване или охрана. Но с идването на исляма много неща се промениха. Новото учение донесе със себе си идеята, че всички живи същества са творения на Всевишния и човек носи отговорност за тях. И именно пророк Мохамед със своя личен пример показа как това трябва да изглежда на практика. И така, да започнем от самото начало, от основите. За да разберем тази особена връзка, е нужно да се потопим в едно изключително важно за исляма понятие – ритуалната чистота. Това не е просто хигиена, както я възприемаме в ежедневието. Става дума за състояние на духовна чистота, което е задължително за мюсюлманина, за да извършва своите молитви. Много неща могат да нарушат тази чистота, включително и контактът с определени животни. Например, според много ислямски школи, кучешката слюнка се счита за нечиста и след допир с нея, вярващият трябва да извърши ритуално пречистване. Но котките са съвсем друга история. Те са изключение от правилото. В ислямската традиция те имат специален статус – тахир. От арабски това означава именно чисти. Само си представете какво означава това на практика. Ако котка яде от вашата чиния или пие вода от вашата чаша, тези съдове и водата не стават нечисти. Можете да продължите да ги използвате дори и за ритуално измиване преди намаз. Котешка козина, полепнала по дрехите, не прави молитвата невалидна. Именно този уникален статут на чистота отваря вратите на котките към домовете и, което е най-удивителното, към джамиите. Те могат свободно да се разхождат сред молещите се, да спят по килимите и никой няма да счете присъствието им за нещо нередно. Но въпросът не е само в практичността или ритуалната чистота. Това би било твърде елементарно. Истинската причина за тази дълбока привързаност се крие много по-дълбоко в самото сърце на ислямската традиция, в живота и делата на самия пророк Мохамед. Именно неговият личен пример превърна котката от просто чисто животно в истински символ на милосърдието. И така, нека сега да се запознаем с главната героиня на нашата история. Тя се казваше Муеза. Преданията, които се предават през поколенията, описват Муеза като любимата котка на пророка. Тя била негова постоянна спътница, често спяла в скута му по време на проповеди или просто подремвала наблизо, докато той вършил делата си. Тази тясна връзка стана и основата за най-известната и трогателна история, която за векове напред определи отношението на мюсюлманите към котките. И тази история е истинският ключ към разбирането на всичко. Ето я и тази история. Представете си картината. Чува се азанът, призивът за молитва. Пророкът Мохамед се приготвяше да тръгне за джамията. Той се приближи, за да облече робата си и забеляза, че Муеза спи дълбоко точно върху един от ръкавите й. Пред него стоеше избор. От една страна – свещеният дълг, молитвата, която не търпи отлагане. От друга – малко, беззащитно същество, потънало в спокоен сън. Какво би направил един обикновен човек? Най-вероятно внимателно би събудил животинчето или би го преместил. Но решението, което пророкът взе, се превърна в легенда. Той не смути любимката си, не пожела да я събуди. Вместо това, като взе нож, той тихо и внимателно отряза частта от ръкава, върху която спеше Муеза. Остави я спокойно да довърши съня си върху този къс плат, а сам с отрязан ръкав отиде на молитва. Този прост,
но изключително красноречив жест се превърна в силен урок за всички негови последователи. Постъпката да откъснеш част от собствената си дреха в името на покоя на едно животно беше нещо много повече от обикновена проява на доброта. Тя беше нагледен урок, жива демонстрация на ислямския принцип за милосърдие към всички живи същества. Показа, че състраданието и грижата за слабото и беззащитно същество могат да бъдат по-значими от материалните блага, дори от собствената ти дреха. Тази история, предавана от уста на уста, е оформила в съзнанието на мюсюлманите образа на котката като същество, достойно за уважение и закрила. Тя се превърна в вечно напомняне, че истинската вяра се проявява не само в ритуали, но и в ежедневните ни постъпки, в отношението ни към най-малките творения на Всевишния. Прибирайки се от молитва, пророкът според преданието завари Муеза, която вече се беше събудила и в знак на благодарност се поклони пред своя стопанин. В отговор той нежно я погали 3 пъти по гърба. Именно това галене е в основата на друга красива легенда, която обяснява удивителната способност на котките. Разказва се, че като погалил Муеза по гърба, пророк Мохамед дарил нея и всичките й потомци с уникален дар, способността винаги да се приземяват на 4 лапи. Разбира се, от научна гледна точка, това се обяснява с гъвкавия им гръбнак и вродения изправителен рефлекс. Но тази легенда показва колко дълбоко образът на котката е вплетен в тъканта на народните вярвания. Тя не е просто животно, а създание, белязано от особено благословение. Съществува и друга история, която още повече затвърждава статуса на котката като защитник. Според това предание, веднъж в ръкава на одеждите на пророка изпълзяла отровна змия. Муеза, забелязвайки смъртоносната опасност, без колебание се нахвърлила върху змията и я убила, спасявайки по този начин живота на своя стопанин. А вие забелязвали ли сте някога ивиците по челото на много котки, особено при тигровите? Те често образуват шарка, удивително напомняща арабската или латинската буква М. И за това също си има обяснение в ислямския фолклор. Според още една красива легенда, тази отбелязка не е нищо друго, освен отпечатък от пръстите на самия пророк. Разказва се, че веднъж, изразявайки своята любов и благодарност към котката, той нежно докоснал главата й. И пръстите му оставили този свещен знак, тази буква М, като вечно напомняне за неговата благословия. Разбира се, ние разбираме, че това е просто особеност в окраската на шарените котки тип таби. Но самият факт, че такава легенда съществува, говори много. Той показва колко силно хората са искали да свържат тези удивителни създания със своя пророк, виждайки във всяка котка частица от неговата доброта и милосърдие. Разбира се, такива истории, колкото и красиви да са, остават по-скоро в сферата на преданията. Не всички от тях намират стриктно потвърждение в каноничните текстове. Но тяхната ценност не е в историческата точност, а в духа, който носят. Те са като ярки илюстрации в книга, които помагат по-добре да се схване основната идея, тази за състраданието и уважението към животните, дълбоко вкоренени в исляма. Те формират културен код и емоционална връзка, която надхвърля строгите религиозни предписания. Тези легенди са обгърнали котките с ореол на особени, благословени създания и тази вяра живее в сърцата на милиони хора и до днес, превръщайки обикновеното съжителство между човек и животно в нещо далеч по-значимо. Важно е да се разбере, че това не е поклонение, а именно дълбоко уважение и любов. И тази любов не се ограничи само до пророка. Тя се разпространи като вълна сред най-близките му сподвижници, които възприеха неговото трепетно отношение към котките. И най-яркият пример за това е човек на име Абдурахман ибн Сахар ад Давси. Макар че най-вероятно никога не сте чували това име, със сигурност знаете прозвището, с което е влязъл в историята Абу Хурайра. В превод от арабски то означава бащата на котето. Само се замислете, един от най-известните сподвижници на пророка, предал огромен брой хадиси, е получил такова нежно и необичайно прозвище.
Легендата разказва, че той го е получил, защото е намерил на пътя малко осиротяло коте. Той се смилил над него, прибрал го и започнал да го носи навсякъде със себе си в ръкава на дрехата си. Привързаността му към това малко същество била толкова силна, че прозвището бащата на котето се затвърдило за него завинаги. Историята на Абу Хурайра е нещо много повече от приятна случка. Тя красноречиво показва колко сериозно първите мюсюлмани са се отнасяли към заветите на своя пророк. Любовта към котките не се е смятала за нещо странно или ексцентрично. Напротив, тя е била считана за почетна и достойна за възхвала. След като става известен предавател на хадиси, самият Абу Хурайра предава множество истории и изречения, които подчертават важността на доброто отношение към животните. Неговият пример, заедно с примера на самия пророк, утвърди в съзнанието на мюсюлманите идеята, че грижата за котките е богоугодно дело. И това не са просто думи. Всичко това намира отражение в свещените текстове на исляма, в хадисите, които са сборници от предания за думите и делата на пророк Мухамед. Тези текстове служат като втори по значимост източник на ислямското право след Корана. И в тях на темата за отношението към котките е обърнато немалко внимание. Нека да разгледаме по-отблизо тези текстове. В хадисните сборници ще открием конкретни предписания и поучения, които оформят отношението на мюсюлманина към котките. Например, има едно добре известно изречение, което често се цитира и гласи: любовта към котките е част от вярата. Макар някои учени да оспорват неговата достоверност, то отлично отразява общия дух на отношението към тези животни. Други, по-авторитетни хадиси, потвърждават статуса на котките като чисти животни. В един от тях се казва, че котките са сред онези, които постоянно ни заобикалят, с което се подчертава тяхната тясна връзка с човека и дома. Пророкът изрично е заявявал, че котките не са нечисти и е позволявал да се използва вода, от която са пили. Тези предписания не са просто препоръки, те формират основата за ежедневието на вярващия. А сега, нека се върнем към повратния момент, който е определил всичко. Само си представете тази сцена. Чува се призивът за молитва, най-важният момент в деня на всеки мюсюлманин. Пророкът Мухамед се готви да стане, но на ръкава на халата му спи малко същество – котката Мюеза. Какво би направил един обикновен човек? Внимателно би отърсил животното. А какво прави пророкът? Той взема нож и отрязва парче от собствената си дреха. Отива на молитва с повреден халат, само и само да не наруши покоя на спящото котенце. Тази постъпка не е просто мила история. Това е нагледен урок, който за векове напред показва на всички негови последователи истинската цена на милосърдието. Той установява стандарт, според който комфортът на едно беззащитно създание може да бъде по-важен от цяла вещ, дори и принадлежаща на самия пророк. Ето защо любовта към котките в исляма не е просто сантименталност. Това е пряко следване на примера на пророка, живото въплъщение на принципа на състрадание към всичко живо, който лежи в основата на вярата. Котката се превръща в вечно напомняне, че добротата към най-малките творения е пътят към доволството на Всевишния. Благодарим ви, че изгледахте това видео до край. Надяваме се, че научихте нещо ново и интересно. Ако ви е харесало, моля, харесайте и се абонирайте за нашия канал, за да не пропускате новите епизоди. А сега един въпрос към вас. Случвало ли ви се да виждате котки в джамии по време на пътуванията си? Споделете вашите истории и снимки в коментарите